Факт 1. Мащабна глобална мобилизация на войски и съюзи. Факт 2. Напреднали дронове и изкуствен интелект ще доминират бойното поле. Факт 3. Големи кибератаки ще нарушат комуникациите и инфраструктурата по света. Факт 4. Глобалната икономика ще се срине, фондовите пазари ще се сринат и ще има недостиг на основни стоки. Факт 5. Ядрени арсенали могат да бъдат разгърнати, създавайки катастрофални заплахи. Факт 6. Масови миграции и бежански кризи по континентите. Факт 7. Критичните енергийни и водни ресурси ще бъдат мишена. Факт 8. Усъвършенствано наблюдение и оръжия, контролирани от изкуствен интелект, ще наблюдават и нанасят удари с прецизност. Факт 9. Космически активи и сателити могат да бъдат унищожени или използвани за атаки. Факт 10. Глобалните съюзи могат да се променят, като се появят нови сили. Факт 11. Медийната и информационна война ще манипулира общественото мнение в световен мащаб. Факт 12. Човечеството ще се изправи пред безпрецедентни предизвикателства, изискващи устойчивост и сътрудничество.